всъщност нашите срещи до сега бяха онлайн предимно. И сега за път се срещаме на живо. Затова така, това е първата голяма генерална репетиция, нали, за бъдещето ни като разказваческа трупа. И всъщност за това как се събрахме, мога да ви разкажа по-късно. А пък сега ще ви разкажа за темата, която ни води днес тук. И всъщност това е Деня на Архангел Михаил. Ние така се обърнахме към българския празник, който почита връзката с свободното, с душите на нашите предци. Днес, на 29 ноември, се събираме тук, за да подхраним и нашата вътрешна светлина, понеже Архангел Михаил е борец на огъня и на светлината. И той всъщност е предводителя на всички ангели, архангелът, и е и покровител на войниците, но той е и помощник на хората. Помощник на хората в борбата им с тъмните сили. И в българския фолклор, например, много често той е лечител, той е най-големия билкар, той може да дигне от легло мъртвец. И всъщност в иконите, нали, които се изобразяват и освен с меч и с писмо, което ходи и разнася на хората и призовава да влезем в храма с чисто сърце. Така че той отвежда и към рая, и към ада, но това зависи от пътя, който сме извървяли при живота. И той е нашия повод да сме тук. От друга страна, долната земя и историите за всякакви дяволи същества, които излизат оттам, за да ни предизвикат, за да ни направят по-силни и по-смели. И всъщност това са едни същества, които понякога срещата им с обикновения човек е много страшна. И затова на помощ ни идва огъня и светлината, топлината. Огъня е извор на мъдрост. Така че днес ще ви разкажем няколко истории за Архангел Михаил, за долната земя и за огъня. И нашия пръв разказвач тази вечер ще ви поведе по едно пътешествие, което е както през тъмните и хладни змейови пещери, така и през светлите простори. Да посрещнем Ценка Кучева. Здравейте! Похвалила се слънчевата сестра. Аз съм мома на помите. Мене никой момък не може да ме излъже. Чуя змея от високата планина. Разрошил русите си перчени, втъпнал 2 кавала в пояса си, яхнал шестохрилото си конче и хръкнал към селото на момата. Влязъл на седянката. Гледа момата, момък хубав, напет. Очите му играят под русите перчени. Усмивка на лицето му, стъпката му лека и грива. Момъкът седнал точно до нея, до дясното й коляно. Заприказвал ги сладко, сладко, засвирил на кавалите. Харесала го момата. Омаяла се от думите му, омагьосала се от музиката на кавалите. Рекал и момъкът: Моме, искаш ли да дойдеш с мен? Невеста да ми станеш. Аз имам къщи големи, цели палати, с покрив керамиден, с комин коситронен. И си имам една стара майчица и 2 мили сестрици. Съгласила се момата. Решила да пристане на момъка. Грабнала той от седянката, сложил я на кончето си, на седлото отпред и хвъркнали двамата чак до тъмните облаци. Преминали над 9 планини и се спуснали към тъмните бездни. Стигнали до момъковата къща. Гледа момата къщата на момъка, тъмна, мрачна пещера. В стените й тече вода, от недрата й лъка хлад, прибитите от подслои гърдини. Покривът на къщата черни камъни, комините бели тръни. Майката на момъка
голяма змия, а сестрите му усойници. Рекал и момъкът: моля да се не оплашиш от майка ми, от сестрите ми. Излезли сестрите на змея, въвели девойката в пещерата и заживяла слънчевата сестра в тъмната пещера с змея. Минало време родила детенце. Наглед мъжко, човешко дете, но под нишниците му малки крилца растели. Грижила се невестата за детенцето си, приучени песни му пеела, но много тъгувала за майка си, за своето родно село. Един ден наранила детето си и излязла сама от пещерата. Тръгнала из пущинаците, търси пътека нагоре към горния свят. Намерил я змеят далеч от пещерата. Попитал я: какво правиш тук, невесто? Мъчно ми е за майка ми, мъчно ми е за родното ми село, казала му тя. Взел я той, занесъл я до пещерата, влязъл вътре и изнесъл железни опинки. Дал я да ги обуе, казал й. Като се износят железните опинки, тогава при майка ти ще ти заведат. Заплакала невестата, горчиви сълзи заронила, цял ден плаче, нарежда, мъката си не може да преглътне. Дошла при нея малката сестра на змея и казала: како, не плачи, да не чуе бакио, ама вечер слагай опинките в ясната жарава, а сутрин ги потапи в студена вода. Послушала е невестата, всяка вечер слагала железните обувки в огнището, в ясната жарава, а сутрин ги потапила в студената вода. Минали се 3 месеца, скъсали се железните обувки. Рекла пак невестата на змея: змея, искам до село да отида, майка си да видя. Съгласил се змея. Станали рано на другата сутрин, тръгнали към нейното село. Змея, невестата му и змеевото дете. По пътя видели керван, натоварен с сено. Змеят ти казал: невесто, ти с детето по пътя продължи, а пък аз те отдалеко ще заобиколя, че не се знае този керван какви треви носи. Заобиколял змеят отдалеко, настигнал невестата си, приближили до селото. Той казал: сега, невесто, аз ще стана на зелено венче, служи ме на дясната си ръка. А змеевото дете ще стане на сребърен пръстен, служи го на лявата. Като стигнеш у вас при майка си, служи зеленото венче на клинчето, над огнището. Послушала го невестата, сложила зеленото венче на дясната си ръка, а сребърният пръстен на лявата. Стигнала тя до майчината си къща. Отворила вратата, светнали срещу нея белите стени, греняли алените мушката от прозорците. Слънчев лъч се промъкнал през стъклото, стопило се сърцето й. Прегърнала тя майка си, майка й е прегърнала. Сложила невестата зеленото венче на клинчето, извела майка си на двора и казала: Маля, слушай сега, утре рано да станеш, на полето да отидеш, билки всякакви да набереш, вкъщи да се върнеш, билките да свариш на огнището и с отварата зеленото венче да полееш. Станала рано сутринта майка й, излязла на полето, набрала всякакви билки, комунига, вратига, пелин, селин, върнала се вкъщи, сложила билките на огнището. Щом тръгнала парата нагоре, зеленото венче се вдигнало и се загуби в тъмните облаци. Развалила се магията. Засмяла се слънчевата сестра. От лявата й ръка паднал сребърният пръстен и се превърна на змеевото дете. Взела го тя, погледнала го и в очите му, очите на змея видяла. Казала му:
Смело дете, какво с теб ще правим? Сега ти си с мене тук, в моя слънчев и светъл свят. Представям ви нашия музикант Мария Велкова Салвея. Тя ще изпълни една песен за победата на светлината и любовта. Песен приказка. Някога живял герой, залюбил принцеса и цар велик станал той, красота в света донесъл. Имал мисия злото да победи, замък изградил на любовта Месия. Борът не бил голям, но за всички имал място там. Храна и подслон, истински обичан дом. Царицата родила наследници и на мисията станали пленници, за да ни отгледат в мир. На без и без чет застрашавали съдбата, но на помощ дошла земята. Своите плодове дарява слугата в името на светлината. Благороден и смел, подкрепен от жената, трудният път поел, смисъл за децата. Сами от ангели печеля безкрайни битки, изобилие съдил, усещали го с топли питки. След тях остава благословена земя с 4 същества, заченати в любовта. Историята вечно ще помни царят и царицата, които срещу мрака вдигнаха ръкавицата. Други чудновати същества, премеждия, другарства се крият в долната земя. Ще ви разкаже Велина Чакърова.
В едно малко село имало един юнак, що возал 25 години. Майка му не можела да го отбие. Тя се в чудо. Отишла тя пред царя да се оплаче. И царя решил да го подгони далече в гората. Момъкът започнал да живее в гората, но достигнала до него мълвата, че царят строял дворец и му трябвали дърва. Хора от всички села и градове му носили дървата, решил юнакът и той да занесе дърва на царя. Насякал той дървата, впрегнал воловете, натоварил каручката, но решил да си полегне малко да си хапне преди дългия път. И докато си хапвал той под едно огромно дърво, два вълка дошли изневиделица и захапали кракляните на воловете. Юнакът само така под мустак си погледнал, засмял се, рекал: хе-хе, синковци, ящета да носи на храните. И когато и той приключил с храната си, хванал двата вълка, впрегнал ги в пряга и бърже при царя. Царя, като видял този чуден впряг, се хванал за главата, онемял и решил да прогони момъка далеч от царството. Тръгнал момъкът по белия свят и както си вървял, срещнал един човек. Здравей, му казал той, дал Бог добро. Като те гледам така тук, на юнак ми приличаш. Я кажи ти, какво можеш да правиш? Го попитал момъкът. Ами аз с моите две уши мога да чуя, ако има бой през 9 земи в 10-та. Хей, ти голям юнак ще излезнеш. Ма, мислиш ли, че си по-юнак от мен? Го попитал момъкът. Тебе, като те гледам така, мисля, че съм по-юнак от тебе. Обаче чух, че имало един, що бозал 25 години. Този със сигурност е по-юнак от мен. Друже, искаш ли да се побратимим и да си търсим късмета по белия свят? Му предложил момъкът. Другарят му се съгласил и тръгнали двамата по пътя. Както си вървели, срещнали един друг човек, който си играл ето така с едни воденични камъни. Юнакът се спрял при него и го поздравил. Добър ден! Дал Бог добро, му отвърнал юнак. Кажи ти, така като те гледам, голям юнак изглеждаш. Какво можеш да правиш? Брате, ей с тия голи две ръце, тия камъни като ги хвана, мога да ги издълбая както си искам, рекал юнак. Бре. А мислиш ли, че си по-голям юнак от мене? Го попитал момък. От тебе мисля, че съм по-голям юнак. Ама има един, що бозал 25 години. Този със сигурност и баба ми ще ни биели. Хайде с нас, дружина си правим, да си търсим късмета по света. Присъединил се каменоделеца към дружината и тръгнали тримата побрати ми по белия свят. Както си вървели, срещнали един човек с такива големи мустаци. Хей, брате, като те гледам, май голям юнак ще си. Я кажи ти, какво можеш да правиш? Го попитал момък. Какво ли? Виждаш ли ги ето те с мустаци? Така с един ако заметна, една гора мога да изкореда. А с другия като заметна, ето нази там планина мога да довлека. Бре, река. Ма така с тия мустаци мислиш ли, че си по-юнак от мене? Хе, друже, от теб не знам дали съм по-голям юнак. Може би. Обаче достигна до мене мълвата, че има един. Така да ви кажа на ушенце. Един, що бозал 25 години. Този със сигурност е по-юначен и от нас тримата. Предложили на него да се присъедини към дружината и тръгнали четиримата на път. Както си вървели, стигнали до морето и на брега един човек. Поздравили го, по юнак
юнака го попитал и него. Юначе, като те гледам, така силен си, юнак си, кажи какво можеш да правиш? Брате, това море виждаш ли го? Така, ако рече, мога на един дъх да го изпия и после да го изприля. Рекал му юнака, ама мислиш, че си по-голям юнак от мене? Не знам, честно да кажа, от теб дали съм по-голям юнак, ама има един щубоза от 25 години. То всичките тук ще се пребори. Събрали са дружината, петимата юнаци и тръгнали те на път. След малко стигнали една гора и юнак щубоза от 25 години казал на братята си: приятели, нека тук да се настаним. Ето, близо водата, морето, от гората ще ходим на дивеч, ще се храним, ще сечем дърва за огъня да се топлим. Идеално ни е тук да си поседнем, да се настаним, да живеем. Речено сторено, остана този каменоделеца да приготви огъня, набързо така издълбал един камък, направил котел, накладил огъня, сложил котела, през това време братята му отишли за дивеч в гората, върнали се, пак отишли да приготвят за вечерята и той започнал да готви месото в казан. Докато върши тази работа, изведнъж морето забушувало, запенило се, затъмило се и един великан излязнал там и дошъл при него. Поздравил го той: добър ден, дал Бог добро, отвърнал каменоделеца. Какво правиш тук? Го попитал великана. Не виждаш ли, огън кладя, чакам другарите, приготвим им вечеря. Хайде да се обзаложим, му предложил великан. Харно, ама на какво? Да се бориме. Ако аз те преборя, ще ми вземеш главата. Ако ти ме пребориш, ще ми вземеш главата, ако аз те преборя, ще изям вечерята, му рекал великан. Речено сторено, започнали двамата да се борят, но великан бързо преборил каменоделеца, изял вечерята и избягал във водата. Върнал през това време, този дечо през 9 зими в 10-та, предупредил другарите, че нещо ставало по огъня и те се забързали да се приберат. Щом се върнали, видя и вечерята, че няма, разбрали от другаря си какво се е случило и за жалост другарите си легнали гладни тази вечер. На следващия ден остана Муспехатия да прави вечерята. По същия начин накладил огъня, сложил месото в казана и докато готвил, неговите другари били за дивеч, морето пак се разбушило, великана пак дошъл и пак му предложил да се заложат. Започнали двамата да се бият. Мустакатия замахвал с ляв, десен мустак, но накрая великана и него приборил. Изял вечерята и избягал в морето. Другарите се върнали и наново си легнали гладни. На следващия ден останал момъкът, що чува 9 зими в 10-та. Същия сценарий пак се повторил. Великана дошъл и преборили се набързо, изял вечерята и пак се пребрал в морето. Върнала се дружината от гората, момъкът, що го за 25 години се ядосал, какъв ще да е този великан, рекал: аз сутре, аз ще остана. Па да го видим, толкова ли е силен този великан. Речено сторено. На следващия ден момъкът накладил огъня, легнал под едно дърво и запушил чибук. През това време морето се затъмило, се запенило, разбушуването и великана дошъл при него. Какво правиш? Го попитал той. Сляп ли си? Не виждаш ли? Огън кладя, вечеря приготвя. Хайде да се обзаложим. Добре, ма на какво? Ако аз те преборя, ще ти изям вечерята. Ако ти ме пребориш, ще ми вземеш главата. Момъкът се съгласил и почнали да се борят с великана. Била люта борба. Дърветата
почти се предвижвали. Той единия гледа другия, то другия се не може да се преборят. Накрая момък победил. Отрязал главата, да, ударила в земята, тя пропаднала 9 аршина надолу, но не щеше великана, скокна, хванал си главата, сложил на раменете и избягал в морето. Момъкът побесмял. Не можел да си намери място от гняв. Как може този великан злосторник пак да избяга ненаказан? Видял побратимите си да се прибират от дивича и отдалече още ги завикал. Побратиме! Бързо идвайте тук да хапвате, бързо да изядем вечерята и да ходим да гоним този великан, че аз му отсякох главата, ударих я в земята, тя пропадна 9 аршина, той взе, че си я взе, сложи на раменете и избяга. Хапнали младежите, изяли яденето. Тогава момъкът, що го взел 25 години, казал на мастакатя. Казал на приятела си първи, който пил морето. Друже, бързо да изпиваш тази вода, че да слизам долу да търся великана. И юнакът на големи глътки, втора и трета, и изпил цялото море. Пазейнала една черна бездна. Тогава момъкът, що го взел 25 години, казал на другаря си мустакатя: хайде ти, друже, довлечи онези 2 планини с мустаците си, пък ги докарай ги тук долу в бездната. Речено сторено, момъкът с мустаците докарал планините в бездната. Панонците взели и изтъкали едно предълго въже от коприва. Момъкът го завързал за кръста си и почнал да слиза надолу в бездната. Рекал на побратимите си: братя, дръпнали въжето, дърпайте ме нагоре. И почна той да слиза, да слиза, да слиза, да слиза. Та чак на долната земя, онази, що е под морето. Слезнал той и пред него 3 девойки. И трите плачели. Приближил се той, забелязал, че пред едната има стан, който сам тъчал. А пред другата Гергев, който сам се извезвал, а около третата примкали малки златни пиленца, а тя греела като слънце от хубост. Попитал ги момъкът защо плачат, девойките му отворили: как да не плаче, бабко? Баща ми толкова пъти закачваше на горната земя и всеки път се прибираше. Ма сега се мъчи и не се върна. Сетил се момъкът, че може би става дума за великана, що се е борил с него, но му дължалял за момичетата и им предложи: девойки, искате ли и вас да занеса на горната земя? Искаме, как да не искаме, рекли девойките. Обаче искаме да си вземем и Гергефа, и стана, и пиленцата. Хванал момъка стана, разглобил го, пък го сложил в пазвата си. Хванал Гергефа, разглобил го, пък ги турил парчетата в джобовете си, а малките пиленца хванал в ръцете си. Грабнал той девойките, 2 на раменете му, едната през кръста, дръпнал въжето и братята му започнали да го издигат към горната земя. Щом стигнали горе, свалил той 2 по-големи девойки от раменете си, но братята му, вместо да му помогнат да се качи и той, срезали въжето. Най-малката девойка и момъкът полетяли надолу. В този момент момичето викнало на момъка: момко, гледай да паднеш на гърба на белия овен там долу. Виждаш ли го? Защото ако паднеш върху черния овен,
ще те заведе 3 земи по-надолу, а белия ще те отведе на горната земя. Да, обаче девойката паднала на белия овен и се изкачила на горната земя, а момъкът паднал на черния и пропаднал още 3 земи надолу. Падал той, падал. Веднъж долу на земята легнал, пък почнал да се вайка. Боже, какво дочаках от побратимите си! И както се вайка, се унесъл и заспал. По едно време в просъницата чул някакво пищене, някакво пискане някъде, събудил се и видял, че до тополата до него, в короната й, имала едно орлово гнездо и една страшна змия, която се виела около това гнездо, искал да издаде малките пиренца. Скокнал мамърка, хванал бозогана си и паф! Разбил главата на змията с един замах. После пак решил да легна да се почина под сянката на дръвчето. Както се спал, в един момент се събудил, погледнал нагоре и видял, че една огромна орлица е разперила криле и му пази сянка. Хей, орлице! Защо ми скриваш ти слънцето? Попитал я момъкът. За да спиш спокойно, момко. От 3 години тази змия идваше и изяждаше малките ми. Не ми оставаше една рожба. А ти сега взе, че я уби. Кажи ми, как мога да ти помогна? Че какво можеш да направиш ти за мен, една птица? Живо, здраво. Само Господ може да ви помогне, казал момъкът и продължи по пътя си. Както вървял, той вървял и изведнъж пред него една девойка ронеща горчиви сълзи. Момъкът е попитал какво се случва и тя му отговаря. Момко, една люта хала, морска хала, е изпила реките и изворите ми. Години наред всяка къща от нашето царство дава жертва дъщеря. Всички къщи се изредиха от царството на баща ми, който е господаря на тези земи, и дойде мой ред да се жертва. Не се бой, сестро, отговорил момъкът. Ще дойда с теб. Придружил той девойката до брега на морето, пък легнал в скута и на пясъка да се почине и заспал. По едно време морето се разбушувало. Девойката от страх започнала да плаче и една сълза се отронила по уста й и капнала на челото на момъка. Той се събудил, скокнал, хванал бозогана си и застанал пред девойката. От морето се излязла една люта хала, зинала да лапне тя девойката, момъкът замахнал с бозогана и пау! Убил е на място. Кръв се стекла им в морето и по реките. Всичко станало червено, а от корема на звяра изскочили всички девойки, които е бил изял до този момент. Поблагодарили девойките на момъка, пък бърже хукнали към градовете и селата си при бащи и майки. Девойката и тя се прибрала при царя, пък всичко му разказала. В началото царят не й повярвал, но тя му казала: погледни, татко, погледни, виж реките, течат червени. Тогава царят наредил на слугите си да докарат момъка при него и му каза: благодаря ти от сърце, момко. Тази хала ми мъчеше толкова години. Кажи, какво мога да сторя за тебе? Ако искаш и царството ми ще ти дам. За какво ми е царството ти? Отвърнал момъкът. Нямам нужда от него, искам да се кача просто на моята горната земя. Тогава царя свикал всички хора от царството си и започнали да умуват как да сторят това. Повикали всички най-големи птици,
но никой не се беше качал още на горната земя. Тогава дошла и орлицата, онази, чието рожби момъкът беше спасил. И тя каза: познавам един много стар орел. Той преди години знам, че се е качвал вече до горната земя. Най-вероятно той ще успее да го закара. Повикали те орела и му рекли: хайде, друже, да закараш момъка на горната земя. Добре, само че сега съм гол. Сменям перушина. И до кога ще смениш тази перушина? Попитали слугите. Ами, докато заколите два вола и изхвърлите костите. Единия нарежете на малки къщите месо и напълните едната кожа с месо. Другата кожа напълните с вода. До тогава ще се облика. Речено сторено, слугите изпълнили всичките заръки на орела. Щом свършили, орела е дошъл с новите си пера, готов за полет. Сложили те кожите пълни с вода и месо на крилете му, момъкът се качил на гърба му и литнали те към горната земя. Тогава орела му каза: кажа ли ти враг, ще ми даваш месо. Кажа ли ти крак, ще ми даваш вода. И така, когато казвал враг, момъкът му давал месо, когато казвал грек, му давал вода. Летели те нагоре, първа, втора, трета, четвърта земя. Месото свърши. Орелът искал храна, за да може да стигне до горната земя. Момъкът започнал да му дава от нозете си. Стигнали те на горната земя, пък орелът каза на момъкът: хайде, вставай и върви, да те видя как ходиш. Как да ходя, като те храних с нозете си, му отвърна момъкът. Абе, разбрах я аз тая работа. Да изплю орелът месата, които веднага полетнали по нозете на момъка. И той бърже отишъл към морето, където цял свят се бил събрал, защото другарите на момъка не могли да се разберат за девойките. Още се карали. На всичкото отгоре момичетата искали стан, който сам теча, гергет, който сам се веза, и златни пиленца. Момци, принцове, всички се били изредили, никой не можел да донесе тези дарове. Момъкът отдалеч видял какво се случва, но решил да си полегне под едно дърво. Много му се беше насъбрало до сега, да се почине преди да иде да се разправя с дружите. Легнал той, починал си и отишъл най-накрая на сбора. Извадил той от пазата си частите на стана, сглобил го, взел най-голямата дъщеря, извадил от джобовете си гергефа, сглобил го, взел и по-средната, а от пояса си изкарал малките златни пиленца и грабнал най-малката девойка. Двете по-големи оженил за знатни принцове, а най-малката пазил за себе си. И голяма сватба вдигнах. 3 дена пиха, яли, взлих са. И аз бях на тази сватба, да ви кажа. Страхотно беше. И ми подариха едно гарне с мед. Много хубав мед. И се прибирам после вкъщи, тъмън да си го отворя, да си го опитам този мед. И отварям аз. И не щеш ли? Припва вашето куче, катурва ми гарнето и го спуква. Реших да дойда тук сега, приятели, да ви кажа: пазете си кучето. Сега ви предлагаме да направим малък кандидат. Това е момент, в който, ако искате да питате чай, че сме приготвили домашен кекс с джинджафил и бял пипер, както и да оставите, ако желаете, и координати за бъдещи срещи, за да ви покажем.
Така че ще се видим след малко с продължение.